всеки процъфтяващ кълн произлиза от силен растеж. Всяка част от растежа идва от стабилни стъпки. Краката, известни като второто сърце на тялото, крият мистериите на живота с над 60 акуточки и безброй периферни нерви. Те тясно свързват органите и формират солидна основа за здравето. Когато здравето на краката е неравновесно, то може да предизвика абдоминален ефект, причинявайки допълнителен стрес върху гръбначния стълб и ставите, оказвайки натиск върху нервната система, което нарушава телесните функции и клетъчната жизненост. И, сериозно, застрашава общото здраве. Вида. С години опит и посветени изследвания, интегриране на мъдростта на подиатрията с същността на ергономиката представя решение за здравето на краката. Стелки, скопса, аниони. Те са съсредоточени около теорията за четирите опори на свода. Нежно регулирайте скелетната структура, за да осигурите равномерна опора на всяка стъпка. Ефективно облегчава потенциалния натиск върху гръбначния стълб, костите и ставите и да възстанови естествения баланс и вечна стабилност на тялото. Изработени от избрани полимерни материали, комбинират абсорбиране на удари, устойчивост на износване, дишаемост и комфорт и специален материал, който може да освобождава отрицателни иони за стерилизация, дезодориране и активиране на клетките с 13 зони за стимулация на акуточки на повърхността. Точно насочете рефлекторите на стелките, активирайки потенциала на тялото за саморегулация с 6 точки. За магнитна терапия отдолу се създава мощна матрица от магнитно поле, която дълбоко подобрява микроциркулацията в краката и облегчава натиска и болката. Стелките слух също са вашия умен пътеводител за здраве. Промените в цвета на повърхността показват здравословното състояние на вашите вътрешни органи, помагайки ви да поемете контрол над здравето си, независимо дали сте млади хора, търсещи по-добра стойка и растеж, средна възраст и възрастни, желаещи по-силни кости и стабилни стъпки, офис работници, които искат да облегчат ежедневната работа, или пациенти с мускулно-скелетни проблеми, които се надяват да облегчат болката си. Стелките с аниони ще бъдат здравословен партньор за вас и вашето семейство. Изберете стелки с аниони, възстановете здравето си от краката.